Сега ще разгледаме книгата Calm Down Boris, Успокой се, Борис, на Сам Лойд. Тази книга е интересна с това, че в нея има плюшена играчка, вкарана в нея, която се командва по този начин. Ето отзад, виждате как се вкарва ръката. Ето по този начин. И това чудовище Борис или Борис се командва по този начин. Вътре има език. Ето го. И изглежда много готино и забавно, когато се командва. За какво се разказва книжката? Ето и вижте как изглежда. Така. Идеята е, че книжката е интерактивна и предизвика вниманието на дечицата с тази плюшена играчка и с разни действия, които те трябва да извършват върху нея. Ето в случая, първото нещо, което дечицата трябва да направят е да срешат косата или козината на Борис по този начин, или ако имате гребенче или четка, може да решите ето така. Борис. Това е първото нещо. После Борис благодари за това и тръгва да целува детенцето. Значи вие в случая приближавате Борис към бебето или детето и се опитвате да го целунете. Ето така и децата съответно това ги гаделичка и се смеят. Така. Ето го тук. В случая Борис вече е гладен и трябва да го нахраним. Взимате и го нахранвате. Детенцето в момента, в който подава, може да ухапвате пръщетата по този начин, да ги стискате лекичко. Той си хапва. Ето го следващото нещо. Тук трябва да го погалим. Ето така. Галиме го. Той продължава да ни целува с гаделичкащи целувки. Тук се появява едно куче, което иска да го нападне, но Борис го посреща с целувки. Ето по този начин. Целува кучето. Браво на Борис. Кучето избягва. А сега детенцето иска да целуне Борис. Тук да целувате Борис. И това е цялата история. Ето как изглежда отзад книжката. Ето я. Пише за деца над 2 годинки, обаче според мен и по-малки дечица ще я харесат. Като цяло е много забавна. Всички дечица много се радват. Единственият минус на книжката, който мога да кажа, е, че тази козина лесно се разпартушинва, в смисъл дечицата като хванат да теглят и понякога свалят, не знам дали се вижда, свалят разни косми. Когато детето е по-малко, ви вкарва директно в устата. Поради което може би е препоръчено и за по-големи дечица, но от друга страна, ако сте внимателни и пазите детенцето да не налапа разни косми, е супер подходяща и забавна и за по-малки. Може да си я вземете от Амазон, мисля, че няма в България. Това е.